През 2015 година най-голям е броят на общо опасните престъпления. В сравнение с предходната година се наблюдава намаление на престъпленията. Най-много са осъдените за престъпления по транспорта и съобщенията. 78 души са осъдени за притежание и разпространение на наркотици. На второ място са нарушенията против собствеността. Сред престъпленията срещу собствеността най-разпространени са кражбите на имущества и грабежите. 91,5% от общия брой на осъдените лица са мъже, с най-висок брой относителен дял са тези с влязва в сила присъда във възрастовата група 30-39 години. Осъдените жени са 134, като повечето от тях са между 30 и 39 години.